място. Кой е това, бе? Го правих, ма! Бачка, не виждаш ли? Коя си ти? Това е най-добрата приятелка, ма! Верно ли си ти, бе? Пенки, Ренки, сетих се перфектна идея. Да си Това е направим идея, купон Къде? в джипката. Джипката? Не, това е най-яката джипка на света. Нали, Моята. сте тръгнали. Така, с кураж и ум. Но третата малко се е забавила от отцата. Така че, да. И те така трите тръгнали заедно. Но както винаги двете бързали. Абе, Пенки, Ренки! Що се племихте, бе? И така и те трите. Ренка и Пенка чакат Спаска. И да, се сбави, бе. Да. Малко да се потисим. Аре, дойде там до ресторанта. Чакай! Чакай, ето я Спаска! Спаске! Айде по-бързо! Чакайте! Стара джама ми. Айде вървим, бе, хора! Бе, хора, на къде фащате, бе? На гор сме. Към кафенето? Ама какво ще правим там, бе? Там няма храна. Ама как няма да отиваме да видим деткото. Да им даде една пачка. Момичето сега ще кажа, че пека е някакъв плъх. Хора! Май видях змия! Бягат скокчета, ама много трудно да се бяга. И те тръгнали да бягат, но Спаска си е привидяла просто. Абе, Пенки, Спаска къде изчезна, бе? Не знам, тя ме изтреби, ама айде да ходим до детското. А тя, Спаска, е избягала от змията надалече от тях. Те сега отиват да си направят дискотека в това хубаво кътче. Но ще ограбят супермаркет. И така магазина не е работил. И те... Моля, приятелко, моля те, помогни ми, Пенке! Май, ти си стъпа! И те така тръгнали. И било. Дай да ти помогна. Следва втори епизод. И от тук ще започне.